fartuš květa. A ok, lidám se s čtvrtiním. Tady. Ох, боже, ще отрежа коса за трети път. Еми да, тук може. Ай, ви е това дилема! Много ми дреме. Добре, успокой се. Мама ти тъй. Експори, едно, едно. Аре сега видим кадам, как ще ми пребие Майнкрафт. Взяваме едно репило и се закачам за колата на баща ми. После пъта пускам от пети етаж. Окей, експлод. Така. Влизам с експлод, нали са? Влизам с експлод. И Майнкрафта ми има приба. И какво повече да искаш от един Майнкрафт? Сега искам да ме гледаш право в очите. Тъй. Виждаш ли, ей ти нищожно нещо. Окей. Коренда! Коренда! Календар! Майка ми ще ме прибие, като го види. Пореден ден! Пореден път, къде тъпия соплек не ми позволява да се лога навътре. Сад. Сега сигурно соплек ще каже: съжалявам, господине, ам приемаме само щастливи лица. Аз почекай, там съм. И колко ти вече смирате? Тайза, виж колко съм щастлив! Деш ма сега, деш ма! Деш ма! Yeah.
provar. Oh, rocha, o cachão. Chega o cachão. Și mai tot cu sus că cine le-ai cu vrea. Dobro utro! Oh, Boże, jaka łamiska. Най-добре са върче и гледна са стоим най-най-сетни един по работе. Ох, молец! Ще так му влезнах тук с най-попя скина на света. Капти в скинот. Аз пък не съм си къпил дрехата от песен. Volta a pasta. Ops. Ei, você é lavrai? Vidiar, tinha missão de lavrar, você não se conhece na tua. Ah, vidiar. Oh, vale, já mal com isso que tinha missão essa. Чек! Има скин по дяволите! Има скин! Аз тук мога да слагам. Напред така, че... Напред чака... Напред така, че... Ко? Сексом. Да, видях. Няма спон. Да. Жена отсюда иди. Что ему от спам вам я, Сендермен? Чакай, Пет. Чакай, Эндермен, Пет. Жорка! Ей, тя ми ти пиля пред мъничността! Мъкни, Матие! И ти ко... Мъкни, бе, и ти колко си хубав! Мъкни, ма! Вау! Искам Жорката ей тука да се погребе. Ай, Жорка, влизай ей тука вътре. Ще пишем... Ищебе!
Ты видишь? Абе, ето бе. Ето кой почива. Та патажорка почива на това шибано място. О, Жорка, надявам се да паднеш. Падни. Служи Жорката и тук, да почива в мир. Тапата Жорка да почива и тук в мир. Служи, Жорката е и тук вътре, да го погребем. Аре бе, Жорка. Защо? Жорката искам просто да почине и тук. Защо? Аз съм и тук. Мог няма. Мог бе! Кой го интересува, че не си сплаща от... Абе, Жорка, какво те интересува? За кой ми кажа, че не си сплати от данци? Ей, подявалите, нищо не мога да направя, значи. Ища. Е, човек, извиняй, да е го сега, нали, поправя. О, да, ето. Така. Аре бе. Така. Да. Е, точно това аз го бях направил, е. Еми, изобщо нямам липсо. Аре бе, искаме и това. Аре бе. И кокът. И аз пак мога да лича. Ама и аз мога да лича. Това трамплин ли? Човек, това са емералди, аз мога да направя по-хубав трамплин. Ама не са емералди, с нещо друго. Чай, тук има ли слайм блокове? Тук има ли слайм блокове? Не. Дай ми един слайм блок. Чек, дай ми един слайм блок. Дай ми един слайм блок. Човек, ще може да ми дадеш един слайм блок? Зако. А, това не е слайм блок. Кво? Омън гът, човек, аз на мен не изглежда като емералд. Текчър пак, бе, нямам никакъв текчър пак, виж го с очите си. Виж, приличаме на Emerald блок. И не съм с текчър пак, само ти кажа. Така, ресурс пак. Ей го. Нищо не става. Еми, виж, аз качвам на... Да.
мен нищо не става. Виж, виж, погледни аз отколко скачам. Уии, плос. Нищо. Ми баси кефа. Да, защото не съм направил на по-голямата вес. Да, защото съм на 1.72. Знаеш кой ще стана на 1.8. Милика нощ! Аз пак ти кажа. Как? Йорко. Окей. О, аз мисля, че го кръжди да знам. Не. Блокнем. Йей! Най-сетне виждам фен блокове. Да, сега виждам. Много харесвам своим блоковете, доста забавно, много са готини. Де да знам? Пенис. Дайте му Оскар! Дайте му Оскар! Най-доброто име на годината. Да, това съм го виждал поне милион пъти. И чакай. Пет нейм. Написах пет нейм, нищо не ста. Пет пих, може би? Пет. Браво, сам не си виждам тъпто прасе. Нямам прасе. А, не, пак не, аз си сменям версията фора. Пет лист, но нищо не ми излиза. Пиша пет лист, както е правилно. Пет, така, правилно. Мене пак много интересува. Ендар ми не защо пикалните. Не мога да направя така, че. Написам пет пик. Ей, разгеле! А, его. Вау, виждам му само тъпя. Уроден задняк. Окей, сега кара да слиза от мене. А. Искам малко го язва. А, тъй. Моля да... Ей, моля да лича. Как бе? Как така пича малко? Ем поне в пръсите му. Ти бута. Кай сега? Как се пише? Squid. Как се пише? Кой значи подявали ти Хьюи?
Что написал Хьюи? Чувак, как же пишет Squid? На английском. Где написал Хьюи? Ох, что-то все сбугало. I'm on a diamond, reach my hand. Are we going to get a pescuit? Как губя, когда умахну в вопросы? А, я его готов. Просто вообще купираем сквит. Я его раз где-то пьем сквит. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Чакай только дальше, выпакурор мапа. Моля за телепортиром со смойской. Эй, искажите на прайме покемон. Чакай. Ей, я сменах мапа, ваш трудня беше. Окей, папа. Окей. Я напиши нечто. Вот чат. Ама, забравили, че сега влезнах с... Влезнах пак и сега ми се махнул. Напиши нечто, бе. А его. Эй, когда мы учили сквида? Там мой сквид ли? Ей. А как да му направ... Как да му направи име? Ама, човек, как да си го наименувам? Пиша pet name. Добре, искам да бъде... Кой аз ли? Pet name.
Ей, аз искам да излезна също. Аре, човек, искам да излезна. Въй, разгиле. Ей, така се излеза. Шта кръстя, Гошо. Аре, добре, хла. Само, че сега какво трябва... Охо, пет не. Сега Гошко ли се казва? Ей, казва се Гошко! Тра-дара-тара, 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 тра-дара-тара. Здрасти! Неща е тук си, аз взема. Вече съм го виждал. Ти го взиме. Аз мисля, че мога да направя... Ей, тъй. Еме, котката ти е отзаде, само да ти кажа. Котката ти може ли да лети? Еме, ти е подарък, къска, ако ти дам. Нема. Нема. Искам да си играя с моя скуи. Аз ще спечеля, като долетя и там, нагоре. Като летя там, нагоре. Като летя нагоре. Като летя нагоре. Скуит! Остана! Скуит! Скуит! Окей. Скуит! Скуит! Кой ти каза да не учиш при непознати? Сам да питам, Скуита следва ли ма? Жалко, ако можеш да ме следваш, ще да бъде много. Ей, човек, аз печеля! Ей, що той иска да стане гадже с тях? Ей, в краси, искаш ли да направим покемон битка с нашите домашни любимци? А? Нямам се на пръста. Ти можеш ли да жопиш? Кой ми пише? Някой прави ли джъм? Ами да, аз правя. О, искам да дойда там. С котката можеш ли да лечиш? Окей, човек, къде си? Окей. Ей го, приеми. Аз и Скут ще минаваме джъмпа и ще кажем дали е possible. Твоята котка ще прави ли джъмп? Прави ли джампа? Е, с какво да помогна? С какво да помогна?
Como? Скуит, с какво да помогнем на Краси? Окей, аз ще минам. Скуит, идвай бе. Скуит, минавай. Проклетия. Джамп, ако може. Скуит. Скуит. Погледни ма в очите. Погледни ма в очите. Сега мини този мап. Чай, ако тук седна, мога ли да се изкачам по стълба? С които мога ли да се изкачам по стълба? Не. Окей, вие гледайте тук. Как да направя така, че животните ми да стоят? Е, сега моето, които се опитва да ме следва. О, с които се качи при мене, човек! Не ме интересува, обичам. Здрасти, Скуит! Ей, под мен и чупиш! Що чупиш под мене, бе? I'm half to be you. Ей, ты! Там! Скуит? 100 кила, 100 кила, 100 кила. А, за малко чек, за малко. Кое, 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 кое. Чек, това е импосибъл. Това не може да се мине. Кое? Е, точно това си мисля, че ще кажеш. Човек, това не може да се мине. Чужи някакво бокче. Еми, аз честно казвам да ти кажа, мисля, че мога да мина. Е, нали аз ти минавам мапа, да. Его, аз минах с помощта на моя скуит. Това не е чит, нали? О, както се. Да. Е, я спадна. Не, Солсан! Чек, не можеш ли просто да сложиш едно блокче зад него? Зад соса. Боже! Чек, просто сложи едно блокче зад този блок. И така. И така, човек. Ами, или пакета му просто. Човек, просто и тъй мога да направя самочка. Е, не, брат. Е, не! Е, не, куста, не, марабе. Кока ли за вечера ще яде? Кока ли за вечера кой ще яде? Е, готова, чомпнах на кактуса. Бу-бу.
Аби сега ще стреля на муруба. Сега... Ууу, Спонж Боб! Спонж Боб! Сори, Спонж Боб! Сори, брат. Опс, забравих, извиняй. Извиняй. Да, Спонж Боб. Окей, извиняй, това го махнах без искам. Не знам. О, това стъкло. Това нещо като стъкла ли са? Аз никога не съм виждал такова нещо в Майнкрафт. Да, наистина, те с какво помагат? Ага, окей. Там има... Да, има едни очи, където изпращат някакъв лазер. Лазер. Човек, видя ли как с куида устата му беше точно на лицето ти? Видя ли го това, човек? А, не, наистина... О, мога, чек, наистина ли? Ми чек, това беше миналото там с Сол Санда. Добъл джамп, направих добъл джамп. Защото това трябва да е по-сло. Нищо не дам за тоста в джамп. Не искам. Престан, плиз, това може да го мине за една секунда, само ти кажа. Ама ние... Аре, бе, тук кажа! Да, съм с много скочи. Виж, гледаш ли ма? Е, го скочи ка! Ага, чек, той където аз тям и той че. Е, това можеш ли го миниш? А, това е първи. Не. Не съм че миниш. Не съм че приятел. What the fuck, че е кой си купува голова четвърка? Но ти харесваш ли си Гошко? Ти харесваш ли си котито? Че бъдете ли най-добре приятели? Сквид, задържи се малко, бе! Ей го, сега няма падне. Не, ще го минам. Не ти прече, искам... Не мога да фляйна! Ей, как ти към хъл? Е,
да, ще го направя. Окей. Окей. Чай сега. Ще почна от началото до края. Цяло лице. Тук ми трябва да сега. Чай! Това impossible ли или possible? Аз мисля, че това impossible. О, мога! Какво стана? Той ли беше мапа и човек? Шото, шото... Шото, че го минах! Да. Шото, с кой да мина, че ще пада. Та пак от гъби ти можеш да падаш. Едно... Чай! Аз съм изпомнил, че мога тя запада. Е, постави няколко цветенца, човек. Аре, давай наградата. Дай такато награда. Чай, ле! Его, тя ли как съм добър в стрението? Кое си избираш? Аз избирам его. Що? Не е верно. Не е сухо. Аз изберам Ейфа. Еми, защото минах мапа. Не, ми е окей. Еми, нали уж питаш кой, кой си избираш? И ето аз кой си избрах. Бариера. Да. Охо, с тих на ръки малко спамак. Ей, пеше. Чай, аз дали мога от тук? Не, не мога. Ама само да ти кажа, че тази бариера откъде я взимаш? Здрасти. А, си избрал. Имам скуит, само да кажа.
Да, моя е. Степята е моя. Каменица! Да се напием по една. Сали го видя! Еми, що да не се върне от блока, от който е за... от който е фан. Contra. Ох, ще видиш на клипа. Абе, ще го видиш на клипа. О, да. Ще видиш на клипа. Нужно, нужно. Да, ще видиш на клипа. Абе и този го снима и тя. А бариера, бариера може ли да се махне? Бариера, бариера може ли да се махне? Окей. Аз го мина го. Сложих бариера. Давай, давай, мой тунче. Давай, давай. Давай, давай. Давай, мой тунче, давай. Давай, мой тунче, дай, сейчас спи, сейчас спи. Направи го най-сетне, виж колко е лесно. Дори с кои да може го мине. Аз избирам нищо. Но окей, че се махни от него. Аз ги виждам, ама той дали ги вижда? Той аз. Еми, окей, хора, това е за този епизод. Хейтвайте ShinyBG. Да, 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 няма се да я напомняш. Да, пийте много каменица, много е полезна. Пийте много каменица, много е полезна. Да. Виж пак мамене. Татра! Ей, тъй, можеш ли? Ha ha ha!
Здравейте! Здравствуйте. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Всички взимайте каменица! Всички да взимат каменица! Всички взимайте каменица! Пада ли камен? Всички взимайте каменица! Каменица! Заповядайте! О, това близни спам. Ой, оставаш огън след тебе. Както и каменица! Аз пък мога да лича с кой. Виж с кой да лечи с мене, дори когато аз съм ей тука. Виж! Краси, виж кой да лети с мене. Не е смисъл, аз не го язда, но той все пак лети с мене. Взимай каменица. Взимай каменица. Взимай каменица! Къде си? Къде си? Да. Ейта. Заповядайте, безплатна каменица! Взимай безплатна каменица! Безплатна каменица, господине! И чай сега и другите да вземат малко каменица. Не ме интересува. Каменица за всички! Абе, госпожа, нали искате каменица? Ето каменица. Каменица! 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 Не. Каменица! Каменица! Взимайте топла сладка каменица! Ти не мали... Ими аз не съм етапа, че искам камене. Каменица! Каменица! Къде е другия дамал каменица? Къде е другия дам да малко каменица? Каменица! Окей, аре чао, Астра. Окей, аре чао.